Добър ден на всички. Това, което исках да обявя, е, че днес подписах и изпратих писма до всички парламентарни групи в Народното събрание. Писмата съдържат проект на закон за изменение и допълнение на наказателния кодекс, частта му по член 279-281, който касае трафика на нелегални мигранти. Предлагаме в този законопроект завишаване на наказанията, приемане на допълнителни мерки, конфискуване на имущество, както и налагане на глоби в големи размери, когато се ползват автомобили под наем или на лизинг. Целта на този законопроект е да бъде подпомогнато МВР в борбата си с последните прояви на този нелегален трафик, да бъдат защитени нашите служители ефективно, защото в този трафик се включиха лица от всякакви националности вече и нашия анализ сочи, че основната причина за това са ниските наказания на този тип престъпност в България и това, че не са криминализирани всички деяния, свързани с този трафик. Считаме, че докато това не бъде променено, ние ежедневно ще се борим с такива прояви и все повече лица от криминалния контингент на цяла Европа ще се занимават с това в България. Тук е момента да апелирам и към органите на прокуратурата и на съдебната власт. Начина, по който се подхожда към този род деяния, според мен, не съответства на обществената им опасност. От приключили 2485 дела през 2011 и 2021-2022 година, само по 158 от тях има наложени ефективни наказания. Приключили са 1442 от тях с споразумения, условно лишаване от свобода и налагане на глоби по другите, понякога и кумулативно. Тоест лицата, които ние спираме, задържаме, знаете по какъв начин, знаете колко трудно, след ден, два или три отново се отзовават на пътищата, натоварили нови мигранти. Това не може да продължава. Последният пример в това отношение е прочетената присъда на човека на автобуса убиец в Бургас. Не мога да приема, че условна присъда може да получи човек, пряко отговорен за смъртта на двама полицейски служители. И не може МВР да бъде оставено само в тази борба. Народното събрание има трима бивши вътрешни министри. Разчитам на подкрепа и на помощ не за мен, а за Министерството на вътрешните работи. Благодаря ви. Подадени оставки, дали ще приемете оставките на главния секретар и неговия заместник и може ли да кажете конкретно какви са промените, някои от тях, примерно за завишените глоби и конфискацията? Оставката на главния секретар придвижих до президентството, тъй като президентът на Република България е компетентен да разгледа тази оставка. Към материалите сме приложили всички данни, събрани до момента във връзка с този инцидент, завършил по този тъжък за нас начин. Така че тези материали ще бъдат на вниманието на президента и вярвам, че той ще се произнесе по тях съвсем скоро. Що се касае до заместник главния секретар, разглеждането на неговата оставка е в моята компетентност. Проведох вече среща с него, запознавам се с всички относими материали, които касаят дейността му от встъпването ми в длъжност насам, включително и касаещи конкретни инциденти, ще взема решение и ще го оповеста публично. В момента не стоят на дневен ред, преди да има произнасяне по оставките. Има завишаване на наказанията, започват от 1 до 6 години, за да се избегнат евентуално. Тоест, с завишаването на наказанията ние целим да избегнем честите случаи на условно осъждане или преминаване към по-леко наказание. Целим да улесним и разследването, тъй като тежките престъпления се разследват по други начини, по-облекчен режим и с повече възможности. Тоест, целим да противодействаме ефективно не само с размера на наказанието, а и чисто процесуално това ни дава повече възможности да се борим с този род престъпност. Предвиждаме конфискация на автомобилите, с които е извършван трафика, когато са собственост на лицата, возещи мигранти, както и заплащане на глоба в размер до 10 пъти стойността на моторното превозно средство, когато това моторно превозно средство не е собственост на този, който превозва мигрантите. Знаем, че в Народното събрание има внесен и друг законопроект тази посока. Ние не претендираме за някаква изключителност на нашия, макар че той е плод на работата на професионалисти, но нека народните представители възможно най-бързо разгледат двата внесени законопроекта, нека направят така, че преценят
кое от тях да вземат, но нека ни дадат надеждни средства, за да се борим с хората, извършващи този род престъпления. Очевидно, наличните такива от гледна точка на законодателство в нашия арсенал са неефективни. С оставките, вие готов ли сте да подадете своята, ако бъде поискана, или сам да я дадете? Точно това исках да попитам и аз. В момента не ми е искана оставка. Вече съм споменавал този въпрос. Днес обсъждахме на Министерски съвет ситуацията много подробно. Имам подкрепата на колегите там. Ще се срещна и с президента, не съм се срещал с него, за да коментираме лично очи в очи темата. Така че отговорност за един подобен случай обикновено може да има професионалното ръководство, ако е допуснало неточности, ако е допуснало грешки, довели до настъпването на подобен род инцидент. Така че, без да се изяснят причините и обстоятелствата, няма как да се претендират или да се подават оставки. Още повече, че аз не съм чул конкретни съображения по искането на моята оставка. Не знам дали е искана изобщо, между другото.